В рамките на еднодневно изложение бяха представени занаяти, които привлякоха много публика. Целта на фестивала на занаятите е да се опазят старите практики и добруджански традиции в областта на народните и художествени занаяти, чрез приемственост и провокиране на интерес за унаследяването им и прилагането им в съвременността. Една от основните дейности на нашата фондация е съхраняването и развитието на занаятите в региона, и в тази връзка организираме представяне на занаятите, като те са в малко по-широк спектър от художествените занаяти, които са заложени в Закона за занаятите. Ние основно поддържаме производители на чиста храна от региона и днес сме подготвили демонстрация на занаяти и дегустация на храни, които са приготвени ръчно по чист начин, щадящ природата. Хората ще видят демонстрация на занаят, как се приготвят, как се изработват бижута от рог, как се нашиват шивици, как се прави стъклопис и още няколко. Отделно ще има дегустация на пчелни продукти, ръчно правени сирена, кашкавали, местни деликатеси, греяно вино и изобщо вина. Художници показаха пред представители на туристическия бизнес, на културните институции от област Добрич, както и на присъединилите се граждани, произведения, изготвени по различна и не така често практикувана техника – батика, рисуване върху стъкло, рисуване върху дърво. Майстори на бижута пък демонстрираха как изящните предмети излизат изпод сръчните им ръце. Изключително ръчна работа, стилизирани модели на накити от рог. Ползваме кожа, сребро за извайване на изящните изделия. Характерно при този вид занаяти е, че рога е биологичен продукт, който е по състав кератин, същия като кожата и косата на човека, не дразни, не прави алергии и е подходящ за носене на всяка възраст. Важна е фината моторика, най-вече тя работи се по нея още в детската градина. Работата с ръчичките е много важна. Ако човек има и усет за красота и тези фини движения, които се изискват за направата на нещо фино, на нещо, ще се получават. И творчески идеи, разбира се, въображение. Интерес предизвика и семейство добруджански майстори, които са работили години наред в Германия, но са се върнали в България и изработват коледни играчки за ЛХ. Това първо е за мен изкуство, второ е нещо, което носи радост, щастие в дома. Това е един обичай, заради когото се заслужава да завърши новата година с красиви неща. Много трудно се правят. Правят се, както знаете, изцяло от стъкло. Стъклото се обработва термично, до 1200 градуса се нагрява. Цялото производство има 5 процеса. Първото е нагряване, чрез издухване. Втория процес е осребряване. Третия процес е боядисване, което цялата играчка се потапя в боя. Четвъртия процес е декорация. И петия процес е вече опаковане. Всичко става на ръка. Организирането на ежегодни фестивали с демонстрации на живо предизвиква интерес в подрастващите, популяризира занаятите и самите участници. Така ще се противостои на тенденцията броят на занаятчиите да намалява и традициите да се забравят. Чрез демонстрации на занаятчийски умения и практики на живо се създава пряка връзка между занаятчия посетител, който е и потребител, което пък дава възможност да се развият и малките занаятчийски производители. Освен пред местната общност, продуктите на местните занаятчии бяха промотирани и пред туристическия бизнес. Това е предпоставка за популяризиране на региона и подобряване качеството на туристическия продукт чрез прибавената стойност на ръчно изработени сувенири от местни занаятчии.